Какво начало само, а? Вашите силни аплодисменти за Палиев Спаркълс от Националното музикално училище Любомир Пипков, София. Вие сте прекрасни. Настанили ли сте се удобно? Всеки от вас има ли ето тази книжка? Прекрасно. Добре дошли, млади дами и господа, тук в зала България. Днес вие сте специални гости на един концерт, който се провежда в рамките на Европейския музикален фестивал. Очаква ви едно необикновено музикално пътешествие. Тези момичета и момчета ще ни отведат в необикновения свят на ударните инструменти. Аз се казвам Александър Мутавчийски и нямам търпение да тръгваме за това. Вие пригответе всичко, което е необходимо за пътуването, пригответе инструментите, а вие, млади дами и господа в публиката, изключете мобилните телефони и забравете за малко за тях. Към края на концерта аз ще ви напомня за телефоните и ще ви кажа за какво ще ви послужат те, след като свърши нашият концерт. А сега се настанете удобно и преди да затегнем коланите, искам да ви върна малко назад в историята, за да разберем как е започнало всичко, за да се стигне дори днес до този концерт. За ударните инструменти в България и за уникалната школа по ударни инструменти, която продължава да създава едни от най-добрите перкусионисти, това всичко започва с раждането на професор доктор Добри Палиев. Моля ви да запомним това име. Професор доктор Добри Палиев. Неговата биография звучи направо приказно. Добри се ражда буквално с гръм и трясък по време на голямото земетресение в град Перник през 1928 година в една малка дървена къщичка. Семейството, което приютява изплашената му майка, дълги години не е можело да има собствено дете. Случайно или не, но точно след една година на това семейство им се ражда едно прекрасно бебе. Така, Добри, още с появата си, започва да носи късмет, и да прави добрини. Ще минат много-много години, докато професор доктор Добри Палиев се утвърди като композитор, като педагог и основател на Българската школа по ударни инструменти. Професор Палиев създава един ансамбъл, който се казва Полиритмия. Този състав съществува 20 години, концертира по различни международни сцени, прави записи, печели престижни награди. И аз мисля до тук за сега да приключим с историческите факти, защото виждам, че нашите млади приятели вече са готови. Готови ли сме? Добре. Какво ни е необходимо, за да започне нашето пътешествие? Тишина, да, това е много важно. Тишина и ни е необходим екскурзовод. Аз ви представям нашият екскурзовод. Али, аплодисменти за нея. Али, готови ли сме? Да. Момчета и момичета, да тръгваме! Вашите години. А вие на колко сте?
Точно толкова. Точно толкова. Имахме много гениални идеи и свирахме на ударни инструменти. Понеже техния брой се оказа много голям, над 200 инструмента си ги разделихме на три групи. В първата група поставихме инструментите, направени от пластинки. Глокеншпил. Ксилофон. Вибрафон. Маримба. Във втората група трябваше да се научим да свирим на инструментите, които имат опъната кожа. Малък барабан. Том-томи. Бонгоси. Тъпан. А третата група ни се видя най-забавно, защото инструментите имитират различни звуци. Къмшик. Конски тропот. Сирена. Флейта. Въпреки че всеки ден свирихме на всички тези инструменти, ние бяхме отлични ученици. Занимавахме се и с техника. Редовно посещавахме курс по двигатели с вътрешно горене и ракетно устройство. След една година страхотна работа си направихме първия в България автомобил-ракета, предназначен както за пътуване по шосе, така и за космоса. Той изглеждаше приблизително така. Може би сте ни виждали някъде с него? Добре, сега ще ви разкажем една история за първото ни пътешествие от първия ден на ваканцията с първия ракетен автомобил, който нарекахме Полиритмия. Пътувахме всички ние, които сме тук. Али, Сашо, Боки, Као, Сара, Мани и Коко. Вие ще дойдете с нас сега, нали? Трябва обаче да ви предупредим, че поради високата скорост на нашия ракетен автомобил, често ще се налага да спираме внезапно. Полицаи ще надуват свирките си. Напразно, защото сме вече далеч от тях. Много коли ще ни предупреждават със своите клаксони да бъдем по-внимателни. И тъй, със смелите напред, а вие се дръжте здраво за столовете. Потегляме към далечната Борова гора, в която ни чакат много изненади. Готови за първото пътуване по шосе. Качвай се! Затегни коланите! Пали двигателя! Thank you.
А чувате ли каква хубава песен пеят птиците? Как кълвача равномерно отмерва темпото. Славят пее чудни мелодии. А куковицата му приглася. Да влезем по-навътре в гората, където валсът на горските птици се чува по-добре. Да послушаме. Буря. Вятъра се засилва! Започва да става страшно! Thank you.
виждам континенти, океани, морета! Колко леко и приятно е да си в безтегловност! Внимание! Важно съобщение! Коривото е на превършване, поемаме курс към земята. Вероятно ще се приземи в Африка. Африка! Можете да излизате. Не се пръскайте. Трябва да разузнаем околността. Ама че шега. Изглежда, че температурата в Африка е много гореща. Я, вижте! Намерих една стъпка! Колко е голяма! От какво ли може да е тази стъпка? Гигантски маяк? Слон? Великан? Човекоядец? Крокодил? Мармот? Националното музикално училище Любомир Пипков, София. Много са добри, нали? Добре, преди да се подготвят за следващото си изпълнение, аз искам отново да ви ги представя. Ще започна отново с нашата екскурзоводка. Беше прекрасна, нали? Представям ви Али, Алекса Атанасова. Другата дама в състава е Сара Чакърова. Сега представям ви и момчетата. Константин Куртев, Боян Боков, Калоян Минчев,
Александър Иванов, Боян Манолов. И ще поканя още един член на състава. Това е Анастас Паев. Очакваме да чуем следващото тяхно изпълнение, нали така? А докато те се подготвят, аз ще ви разкажа още малко за тях. Ансамбълът е създаден през 2013 година от Искра Палиева, дъщерята на, запомнихме ли създателя на школата? Професор доктор Добри Палиев. Точно така. Съставът Палиев Спаркълс имат две международни награди от конкурси в Словения и Испания. Младите музиканти имат много разнообразни участия, като, например, флашмоб в метрото. Можете ли да си представите? Флашмоб в метрото. Участват, свирят пред детски концерти, свирят пред брас оркестъра, внимавайте, на военно-въздушните сили на Съединените Американски щати. Свирят пред негово превъзходителство посланника на Италия у нас. Изнасят концерти в различни зали, в залата на Националната музикална академия, в залата на Националното радио, в залата на Българската академия на науките. Точно преди една година, на 19 април, те участват в концерт тук, в зала България, който е посветен на 90 години от рождението на професор доктор Добри Палиев. В репертуара на състава има произведения от, разбира се, професор доктор Добри Палиев, от Роман Мелников, Георги Минчев и сега внимавайте, един композитор, полски композитор с много необикновено име. Екхард Копецки. Чували ли сте го? И аз не го бях чувал, но сега всички заедно ще чуем следващото изпълнение на Палиев Спаркърс, което е точно от този композитор. Ще чуем Тюпин рак от Екхард Копецки. Вашите аплодисменти са за Палиев Спаркълс. А това беше Тюпин рак от... Някой запомни ли името на композитора? Екхард Копецки, прекрасни сте! Браво! Това...
Искам да ви поздравя, защото това не е от най-често срещаните и лесно за запомнене имена. Но явно този композитор е един от любимите композитори на перкусионистите. Неговите произведения също имат толкова необичайни наименования. Чували ли сте, например, Psyholics? Не, сигурен съм, че не сте чували, но така се казва точно следващото произведение, което ще чуем в изпълнение на Palliev Sparkles. Psyholics от Екхард Копецки. Младите музиканти. Благодаря ви. Сега ще се върна малко към музикалното пътешествие от Добри Палиев от началото на концерта, по време на което Али и тези прекрасни момчета и момичета ни запознаха с различните групи ударни инструменти. Али, аз ще имам нужда пак от твоята помощ. Аз лично, деца, запомних, че инструментите са над 200 вида. Разделени са в три групи. Но, кои бяха групите сега? Али, ето, например, тимпаните. От коя група инструменти са? Али, помагай ни. Не е толкова сложно. Питаш за тимпаните. Да, за тимпаните. Те са от групата на инструментите, които имат опъната кожа и както още се наричат мембранофони. Най-големи са тимпаните.
Те могат да бъдат от 2 до 5, в редки случаи повече, но ние ще използваме 2. Те могат и да се настройват. Всеки един е с различна големина. Най-големият има най-нисък тон, а най-малкият е с най-висока звучност и се нарича пиколо. Така, можеш ли да ни демонстрираш нещо на тимпаните? Браво! Друг голям инструмент е големият барабан. Използва се в симфоничните и духовите оркестри и когато трябва да стане страшно. Я да чуя. О, наистина е страшно, нали деца? Не, добре. Друг много важен инструмент е... Помните ли как се казва? Този инструмент някой помни ли как се казваше? Малко барабанче! Точно браво! Така. И свири нещо маршово. Нещо джазово. Браво! А на какъв инструмент свири Сара? Сара, я го покажи. Или чакайте, може би някой от децата е запомнил. Как се казваше този инструмент, Пон? Не, бонго. Бонго си, браво! Точно така. Това са инструментите с опъната. Точно така, браво. Сара, все пак да ни демонстрира нещо на бонго си. Запомнихме ли, деца, това са инструментите с опъната кожа или още как се казваха? Как се казваха? Мембранофони. Мембранофони. Точно така. Добре, благодаря ти, Али, на вас също ви благодаря за тези прекрасни демонстрации. Ние вече нямаме търпение да чуем следващото изпълнение, нали? Предстои ни да чуем дяволски танц от Добри Палиев. Звучи малко страшно, но не се тревожете. Обещавам ви, че ще бъде много забавно. Слушайте внимателно и дайте свобода на въображението си. Спаркълс.
Не знам за вас, но аз наистина си затворих очите и си представих десетки танцуващи дяволчета. А вие, нали знаете къде живеят дяволите, знаете ли? Фада, фада! Сега, Али, ще ни помогнеш ли пак да ни покажете инструментите, с които пресъздадохте ада? Да, разбира се. Нека да започнем с триона. Триона, чакай сега. Това трион за рязане на дърва ли е? Аз не знаех, че може да се свири на него. Не, този е различен. Това е музикален трион. А-а-а. С него могат да се свирят мелодии или да се имитират звуци. Ето, чуйте. Браво! Следващия инструмент се нарича флексатон. Представлява ламаринка с две топчета, на която ако си майстор, можеш да издаваш много звуци. Прекрасно! Знаеш ли, тази група звукоподражателните инструменти ми е най-забавна. Покажете ни още някой интересен инструмент. Бин сасара. Африкански инструмент, съставен от малки дървени плочки, вързани с корда, с който може да се имитира марш на войници. Я да чуем. Чупене на кости. О, това е болезнено малко. Или каквото още ви хрумне. Това оставям на вашето въображение. Още един много интересен инструмент е специалният гофриран маркуч. Съветвам ви да не опитвате с маркуча от прахосмукачката ви, понеже той няма да звучи. Този е специален. С него си правим вятър, когато поискаме. О, направо става студено. И имитираме рев на слон. Вие сте невероятни, можете дори да имитирате звуци на животни. А някое друго животно може ли да ни покажете? Да, ще ви покажем последно един такъв инструмент. Наричаме го лъвски рев. С него може да се създаде, както се сещате, рев на... Лъв! Да чуем? Точно така. Невероятно! Или нещо, което ми е любимо. Да издава звуци, като на контрабас. Прекрасно! Аплодисмент! Мисля, че това беше наистина доста изчерпателно, а и е крайно време да оставим ада, дяволите, слоновете, лъвовете и да се пренесем тук, в България, в Тракия. Предстои да чуем едно произведение, специално написано за Палиев Спаркълс от бащата на Калоян. Композиторът Георги Минчев, който... Аплодисменти за композитора Георги Минчев. Който е включил в творбата си, наред с другите ударни инструменти, много чанове, за да ни разкрие още по-ярко красотата на Тракия. Предлагам ви отново да слушаме и да дадем свобода на въображението си и да се потопим в тракийското настроение от Георги Минчев. Thank you.
Силни аплодисменти! Силни аплодисменти! Наистина, деца, няма нищо по-красиво от нашия фолклор и от българската музика. Затова ви предлагам да останем още малко във фолклорното настроение. Сигурен съм, че всички вие можете да играете право хоро, нали? И със сигурност при следващото изпълнение на нашите млади приятели музиканти ще ви се дотанцува, но жалко, че сме в концертна зала и в концертна зала не се танцува. Но това не ни пречи да се насладим напълно на следващото изпълнение на Palief Sparkles, а това е право хоро от Роман Мелников. За Palief Sparkles от Националното музикално училище Любомир Пипков, град София. Сега, на сцената ще останат само Сашо и Стаси. Те двамата формират едно дуо. Дуо Малец. Ръководител на дуото е другата дъщеря на професор доктор Добри Палиев, Мария Палиева. А защо се казва Малец? Малец от английски, това така се наричат палките, с които се свири на ударни инструменти. Сега ще чуем танцът на барабаните от Джин Кушински в изпълнение на дуо Малец. Момчета, вие сте! Thank you.
аплодисменти за дуо Малец! Момчета, прекрасни сте! А вие забелязахте ли на колко различни палки свирате? А преди това, запомнихте ли какво означаваше малец? Палките, точно така! И сега нека да обърнем внимание на различните палки. На голям барабан се свири с специална голяма филцова палка. Покажи ни. Прекрасно! А Сашо, ти с какво свириш? С какви палки? С малки дървени палки. Да чуем. Прекрасно! А сега искате ли да направим заедно една игра? Добре. Знаете ли, че като пляскаме с ръце, ние също издаваме звуци и така нашите ръце, точно така, нашите ръце са един вид музикални инструменти. Добре, сега тишина, за да чуем условията на играта и на задачата, която трябва да изпълним. Сега ние ще направим заедно едно изпълнение, заедно с музикантите тук на сцената и с вас в публиката. За целта ще се разделим на две групи. Внимавайте за групите. Първа група сте, ето вие тук от тази страна, моя дясно, цялата тази група. И първи балкон, вие сте първа група. А втора група съответно сте, вие тук в моя ляво и втори балкон. Сега ще ни зададат съответен ритъм и ще се пробваме да го повторим. Внимавайте, първа група, ритъма ще ни зададе Стас. Стас, да чуем и по мой сигнал ще пробваме да повтаряме ритъма. Слушаме. Първа група, давайте! Още малко! Запомнихме го! Браво! Нали не е трудно? Запомнихме първа група. Сега да видим втора група. Какво ще ни зададе Алекс? Слушаме внимателно. Давайте смело! Още малко! Не е трудно и това, нали? Добре, достатъчно. А сега ще можем ли двете групи заедно? Добре, аз ще броя до 4 и след 4 започваме. На 4 започваме. И така, внимавайте. 1, 2, 3, 4! Смело! Прекрасни сте! А да забързаме малко! И още можем да забързаме! Още по-бързо! И още по-бързо! И стоп! Прекрасни сте! Аплодисментите са за всички вас и за музикантите тук на сцената! Бяхте невероятни! Ого! Виждам, че всички от Клавиев Спартал са вече тук при нас на сцената. Предстои да чуем следващо тяхно изпълнение, но преди това нека да си припомним имената на инструментите от групата на пластинковите. Али, пак си ти. Ако искате да ги запомните по-лесно, може да си ги представите като едно семейство. Бащата на пластинковите инструменти е маримбата. Маримба. Направата е от розово дърво, палисандър и акация. В България се правят от акация. Римба на африкански език банту означава дървена пластина или инструмент с пластина. Ма е представка за множествено число, така че маримба означава инструмент с няколко пластини. Има открити древни инструменти, няколко пластинки вързани с лико в Африка и Азия. По-късно се пренасят и в Америка, след което африканците се сещат да сложат картуни под пластините, за да се удължи звука. А в днешно време се слагат ето тези тръби. Я да ги видим. О! Това беше маримбата, бащата в семейството. Сега така, да чуем коя е майката. Майката в семейството на пластинковите инструменти е вибрафона. Вибрафона е изработен от специална метална сплав. Той също има тръби, които служат за удължаване и подсилване на звука.
има педал за спиране на звука, има и електромотор, с който се постига вибриращ звук, заради което се нарича вибрафон. Сега да чуем и демонстрация. Сега ще ви покажа свирене без педал. Сега с педал. И сега с електромотор и педал. Браво! Да продължим с семейството. Децата в семейството са ксилофоните. Името им идва от гръцки език, като ксило означава дърво, а фон – звук. Те имат по-висок обем, по-високи тонове. Прекрасно! Също като маримбата се правят от розово дърво, палисандър или в България от... акация. Точно правило. Така, много се добри. Бебето в семейството с звънчетата или на немски глокеншпил. Той е, както сигурно се сещате, с най-високият и нежен звук. Благодаря ви, Али. Нормално е ти да си... Да, заслужават аплодисменти, заслужават. Али, нормално е ти да си толкова добра в знанията си отношение на ударните инструменти. Има обаче една област, в която съм сигурен, че аз съм по-добър от теб. И това е операта. Все пак аз съм оперен певец, но днес няма да пея, а ще ви разкажа за една опера с приказен сюжет. Приказка за цар Салтан. В приказката принцеса Лебед с магия превръща княз Гвидон в пчела. Представете ли си? В желанието си да отмъсти за това деяние, князът, вече като пчела, започва да жили ожесточено заговорниците и иска да ги накаже. До тук свършвам с приказката. Сега, според някои преводи, князът е превърнат в пчела, според други е превърнат в комар, според трети е превърнат в бръмбър. И сега ни предстои да чуем полетът на бръмбъра от трето действие на операта «Приказка за цар Салтан» от Римски Корсаков. Палиев Спарклс.
А направи ли ви впечатление, че на всички инструменти се свири с различни палки? Ето, например, с наплетени палки се свири на вибрафон. Не, на маримба. Наплетените палки са за маримба. Ето тези. Да чуем звук. Плетени палки отново, но с по-малко прежда, за да бъдат по-твърди, се използват за, как се казваше, инструмента, помните ли? Вибра! Правилно! А за ксилофона има различни по твърдост гумени палки. Зависи дали искате да свирите валс, марш, фюжън. Ето. Прекрасна си. Звънчетата или глокеншпила имат палки с малки метални топчета. Ето ги. Доста неща май научихме днес на този концерт. А запомнихте ли композиторът, за който говорихме в началото? Този, който... Запомнихте ли го? Този, който е създал уникалната школа по ударни инструменти. Професор доктор Добри Палиев. Браво, прекрасни сте. А помните ли онзи полски композитор със странното име? Екхард Копецки. Последното изпълнение, което ще чуем от Палиев Спаркъл, ще бъде точно от този композитор. А вие днес бяхте специални гости на един концерт, който се провежда в рамките на Европейския музикален фестивал, който пък е част от календара на културните събития на Столична община. Съорганизатор е Министерство на културата. Специални благодарности за партньорството на Софийската филхармония. Младите музиканти днес са облечени в дрехи на Бенетон. А сега, благодарности и вашите силни аплодисменти за организаторите на концерта, музикална агенция Cantus Firmus. Те, Cantus Firmus, са приготвили за вас ето тази книжка. Нали ви казах, че ще ви спомена към края на концерта за мобилните телефони? В тази книжка има много интересни неща. Вие ще си ги прочетете и ще разгледате. Но тук, на гърба на книжката, долу, има един код, който можете, след като излезете и ви вкъщи, да сканирате с мобилния си телефон и да видите каква изненада се крие в този код. А сега, предстои да чуем и последното изпълнение на Палиев Спаркълс. Фюжън малец от Екхард Копецки. Thank you.
отново вашите аплодисменти за Палиев Спаркхаус от Националното музикално училище Любомир Пипков. Отново искам да ви ги представя. Аплодисменти за Али, Сара, Калуян, Боян Манолов, Боян Боков, Константин. Запомнихте ли Александър и Анастас, които се представиха пред нас като дуомалец? Силни аплодисменти и за техните ръководители Искра Палиева и Мария Палиева. Аз съм Александър Мутавчийски. Вие бяхте прекрасна публика. Довиждане и до нови срещи! Thank you.